Здравейте, моето име е Христина от Парници БГ и днес с това видео ще ви покажем как бързо и лесно се сгубите батут. Идеалното решение за вашите мълчугани през летния период да се забавляват и да начи с въздух. Може да поръчате на Парници БГ с безплатна доставка. Възползвайте се!